който се казва Светослав. Здравей! Здравей! Какво обеща ти да ни изпълниш тук на публиката? За розовата пантера. А в публиката нещо друго ми обеща да изпълниш. Какво беше то? За тигра, тигра, ма тата ми каза да изпея за розовата пантера. Сега, аз искам, остави го тате, аз искам да дебобитам на тебе, кое ти е по-приятно. За розовата пантера или за от тигре, тигре? За розовата пантера. Това по-ти е приятно? Да. Добре, сега, вземи микрофона и това, което ти е най-приятно за розовата пантера, го изпълни по най-артистичния начин. Давай. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари, стари бабички? О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари, хубави жени? Това ли е за розовата пантера? Добре. А, Светославе, а тази песен ти откъде си е чувал? От... От тигрите? Да. Тигрите ли я пеят тази песен? Не. А ти искаш ли като станеш голям да имаш, да станеш тигър? Не. Добре. А какъв ще станеш като станеш голям? Дилър. Дилър! Чакай сега, това е много странна професия. За първи път чувам дете да иска да стане дилър. И какво означава да си дилър? Кой дилър познаваш? Кой е дилър? Станчо е там. А, Станчо е дилър. И ти искаш да станеш дилър като Станчо? Да. И какво прави Станчо като е дилър? Обичаш ума на парите. А какъв е шума на парите? Ти чувал ли си как шумят парите? Не. А той ти е разказвал? Да. Че обичаш шума на парите. И ти защо искаш да станеш дилър? Щото тате ми каза. Ама значи тате иска да станеш дилър, а не ти. Моля? Да. Ясно. А ти какъв искаш да станеш? Не искам да се стане Батман, но тате иска да стане дилър. Значи, ти всъщност искаш да си станеш Батман, а тати те спира от тази една чудесна професия, нали, Батман, една уважавана професия в обществото, а ти искаш да, той те принуждава на сила да станеш дилър. Да. А ти последно какъв ще станеш? Дилър. Но все пак, тайничко, си мечтаеш да станеш Батман. Да, ма. Искам да си стана по-добре дилър. А, добре, и какво те привлича в дилърската професия? Да се занимавам с парите. Добре, а ти пари виждал ли си? Да. До колко можеш да броиш? До 8. До 8. До 8 зависи. Ако са 8 милиона, е една добра цифра. Добре, Светославе, ще те помоля да се поклониш на публиката. Вие аплодирайте изпълнението на Светославе.